ефир. Изложба 50 години български индустриален дизайн се откри с нощи в галерията на Съюз на българските художници на Шипка 6. Тя е част от София Дизайн Уик, Международния фестивал за дизайн и визуална култура, който се случва в момента в София. Поводът е именно 50 години от старта на дизайна в България като държавна политика и се представя неговото развитие в 4 раздела: зората, началото, пътят дизайнер и дали облика на българския дизайн през тези години. И четвъртия така раздел, настоящето, който пък включва млади автори, носители на наши международни награди. Сега подробности за тази експозиция, която включва макети, оригинални дизайнерски предмети, видео, пана, плакати и архивни документи. Ще научим от куратора на изложбата, художникът Мирян Мирянов, който е спасил, забележете, архива на Центъра за промишлена естетика от унищожение. Една от големите изненади тук в рамките на тази изложба е това, че българинът Деян Денков е в момента старши дизайнер в Рено, Франция. А сега нека да чуем разговора с Мирян Мирянов. С него разговаря Юлиана Петрова. Целта ми беше да се обърнем назад, за да покажем на младите, че те трябва да имат зад себе си самочувствието на успехите на тяхните предхождащи дизайнери, защото сега беше много интересно. Значи тази изложба стана изключително трудно. Точно това беше целта. Не дизайнуй, а да покажем, че в тази държава имаме история, че в тази държава имаме традиции. И точно за това сега ще ви разведа, за да почна да ви казвам как е направена и структурирана изложбата. Вижте какво става тук, забележете. Това е знака на Института по дизайн, който е във всяка световна енциклопедия. Значи, той на Стефан Кънчев ли? Да, това са документи на Васил Стоянов. Това му е студентската книжка, това са му разни други документи. Това е книгата, в която са описвани по години всички работи на Института по дизайн. Извинявайте, в Института по дизайн се работеха по 400-500 задачи на година и се работеха професионално, не се работеха по командно-административен принцип. Имаше индустрия и тя ето... Това ще ви го кажа след малко. Преди постановлението имаме някои събития. Примерно, Константин Величков, имали сме достатъчно умни мъже, които да мотивират Народното събрание да създадат рисувално училище. Обаче, елате да видите какво пише тук. Този указ на Фердинанд за създаване на... Значи, оная държава, България, имала нагласата да създаде рисувално училище. И вижте какво пише тук. Училището се разделя според горната цел на два главни отдела. Отдел за художници и учители по рисуване и много важна втора част. Отдел за рисувачи по художествените индустрии. Ние трябва да се научим да уважаваме ценностната система на тази държава, защото тогава сме имали нагласата да мислиме дизайнерски, още в световните процеси. Нещо се е забърквало, но ние сме били вътре в тях. А забравям да кажа, че между тези периоди имаме знаци, имаме хора, които са били в Баухаус, Хутенмас. Центровете, които са белези за култура в областта на дизайна, сме имали български. Това е работа на изкуствовете. Това е друга тема. Ние трябва да създаваме кадри, които да работят в тази област. Ето, примерно, тук един инженер. Неговите форми са ползвани за Мерцедес. Той е пратил някого и са ползвани, там ги има. Тук сме избрали някои образци, но ние имахме автомобилостроене, имахме тракторостроене, имахме тежко машиностроене, имахме електроника. И само искам да кажа какво се случи. Когато гледаха образците, в един момент един асистент казва: ама това е правено в България? И казвам: да. Той вади Apple и българския компютър и казва: ама нашия е по-красив, вика, от Apple. Те го виждат като факт. Да не ви кажа другото. Те виждат някои белези, графика и някои други неща, които са копирани от нас, а не от тях. Сега, тук виждате автобуси. Ами да ви кажа, в Атина се прави конкурс за града Атина за автобуси. Явяват се Мерцедес, Сетра и Чавдар. Печели Чавдар. 400 български автобуси търкалят в Атина. И това е факт. Електроника. Даже мога да ви изненадам, че в момента японци чакат 2 месеца българска електроника. Сега чакат 2 месеца българска електроника. Едни инстанции, които по изказването на един американец, това е Ролс-Ройс в света, той ще купил 2, ако се развали едната, но тя не се разваля едната. Да има втора. Целта на тази изложба е да направи връзка между поколенията, защото това беше скъсано. Това е най-важната част. Това го правиме заради тях.
да не се срамуват. Аз отивам в Париж, във висше учебно заведение, най-голямото, им казвам, дошъл съм да ви видя. Те ми казват, ама ние сме с традиция от 15 години. И аз им казвам, тогава бяха 45 години, те така ме гледат изумено и казват, ние с вас трябва да направим контакт. Тоест, ние имаме история. Ето ви едно момче завършило в академията, но вижте, това са неща, които са реализирани като проект. Ето ви едно друго момче, което печели награда на Триумф, което може би е една от големите награди въобще за български дизайн в областта на модата. Ето ви едната изненада. Кой го знае този, например, Деян Денков? Той е старши дизайнер в Рено. В момента. Да. Той се е доказал. Някой да е чувал за него. Това е едно момче от академията, което тук-що завърши. Само докато следваше спечели 10 награди. Захари Ганчев, ето го. България имаше честта да бъде асоцииран член на Световната организация по дизайн. Там членуваше Съюза на художниците и държавата България. Това нещо трябва да се възстанови, защото това е белег за идентичност в една културна сфера. Българският бизнес, индустрията, която знаем на какво дередже, ще използвам тая турска дума нарочно, търсят ли българския дизайнер, младите хора? Значи, бъркате в раната, ще ви кажа две думи. Значи, първо имахме страхотна техническа мисъл. Имахме в космическите технологии, в машиностроенето да не говорим. Жестоки постижения български имахме, те отидаха в небитието. В момента се говори за всичко друго, но за внос на технологии, а не за българска интелектуална собственост. Държавата има грях пред техническите кадри, пред идентичността на българската продукция, пред пазара, защото ние внасяме, а не изнасяме, пред сриването на българската идентична култура с тези примери, които в момента се случват. Дизайна не е Дисниленд. Дизайна е жестока болка и практика. Защо трябваше да се закрива института по дизайн? Трябваше да остане някаква друга форма, която да популяризира добрите практики, историята. Ние имаме нужда от малко на брой белези, но те носят пари. Едно изделие, което е в огромен тираж, то носи огромна печалба на тази държава. Оня ден беше тук една професорка от Испания. И тя каза, съжалявам, че това не се знае. Аз съжалявам, че това не е стигнало до нас.